Добро утро! Вие сте с предаването Седянка, а аз Венцислава Борисова съм неговия водещ. Днес гостуваме в детска градина Слънце, за да разберем малко повече за този слънчев дом и за един предстоящ детски конкурс. Госпожо директор, добро утро! Благодаря много, че откликнахте на моята идея да се срещнем днес, защото наближава един чудесен конкурс и трябва да го популяризираме задължително. Нека обаче да започнем разговора оттам. Преди броени дни грабнахте голямата награда на детския театрален фестивал Колумбина Гран При. Кажете малко за нея, с какво се представихте, чия бе идеята за тази пиеса, която представихте и кои педагози работиха с децата. Аз благодаря за вниманието и искам да кажа, че екипът на детска градина Слънце целият е удовлетворен от изявата на децата в театралният фестивал Колумбина. Тяхното представяне наистина беше много значимо, много достойно представени, защото с тях работи наистина един професионален екип от учители, учител по музика и хореограф в лицето на нашата хореографка Боряна Колева, учителя по музика Даниела Димитрова и учителите на екипа Галя Петрова и Десислава Борисова. Всички те заедно направиха нещо наистина много положително, за да извадят това чувство, това настроение, този усет към народната приказка и авторовата приказка от времето на баба и на дядо. А това точно беше сватбата на Червенушко от нашия известен писател Елин Пелин. Идеята за това да се спрем точно на тази приказка на Елин Пелин, това е идея на учителя по музика Даниела Димитрова, която е един дългогодишен изтъкнат специалист по музика, за което много и благодаря. И след като всички поеха тази идея, работиха много усърдно по сценография, по артистизъм, по декори, всички заедно, даже и колегите от останалите учители от екипа на детска градина Слънце. И така се роди това нещо, което наистина беше много, много прекрасно. И наистина впечатли журито. Аз имах среща с Евгения Иванова, която е председател на журито, и каза, че децата са успяли да влязат в роля, да разберат ролята, да я почувстват и затова са оценени по този достоен начин. Вие като един прецизен музикален педагог, защото аз съм гледала и ваши концерти в минали години, как усещате, дали колегите ви бяха подбрали умело, прецизно музиката за техните спектакли? Галеше ли ухото тя на слушащите и присъстващите в залата? Защото е много важен момент и музиката в едно такова театрално представление. Да, наистина е много важен момент и тя трябва наистина да бъде съобразена с идеята, стила, самото произведение. Аз смея да кажа, че колегите са ни много добри, на много добро ниво и всяка година предлагат разнообразно съчетание, в смисъл не на различните стилове, а просто вписани в съвременния пейзаж на съвременните приказки. Имаше и много адаптирани такива, така че едно Пипи по съвременен начин и останалите герои звучаха и се чуваше наистина една стойност на музика, добре подбрана от специалистите, учители. Аз не успях да видя всичко, но видях, например, представлението на Каспичан. Там пък имаше една заигравка с такива едни модерни, съвременни музики, които също предаваха колорит. Това е актуално. Много интересно е, че децата попиват всичко, което става в къщи. Мама, татко с вестника, така съвременните случки, така че и те наистина много с лекота го пресъздават. Така че Вие сте на този пост от тази учебна година. Кои са нещата, които така подредихте да бъдат първостепенни в съзнанието ви, влизайки тук? Кои са нещата, които смятате и искате да превърнат този дом в още по-слънчев, в още по-уютен, в още по-желан за всички деца от града?
Наистина, влизайки в детска градина Слънце, аз дойдох заради един чудесен екип, с който вече работим много добре, но приоритетите на първо място бих казала, това са родителите. Родителите, наши партньори и съмишленици. Това е моята идея, за да бъдем заедно и да реализираме всички тези наши идеи заедно. Не на второ място, а отново заедно, това са техните и нашите деца. Те са си наши и тези деца са много разнообразни. Те са едно богатство. Всяко едно от тях е индивидуалност. Един микрокосмос, мога да кажа. И моята идея е тези деца освен че заедно с родителите и учителите да правим едни позитивни неща и за шуменската общественост и на национално ниво, да помогнем на всяко едно от тях да покаже своя талант, своята дарба, своята възможност да се изявят. Така че деца, родители и учители, винаги съм го казвала, да бъдем заедно и да реализираме техните способности, техните възможности на можещото съвременно дете. А те могат много. Залагате на екипната работа преди всичко, защото тя със сигурност ще бъде ползотворна. Да поговорим и за мисията детски учител в днешно време. Как е разбирана тя? Има ли ги уния учители по възрожденски тертип да носят тази енергия, тази искрица в себе си, както едно време? Разбира се, че я има. Мога да кажа, че не само традиционно учителите с повече опит и стаж, но и младите хора. Аз вярвам в младите учители, в техния заряд. И те дори млади и неопитни, не им пречи да питат хората, учителите с стаж, с опит и да имат желанието да направят това, което учителите като Рада Госпожина от Подигото и други са правили така, че децата да бъдат техните и приятели и ученолюбивите деца, които да научат и да опознаят света заедно с учителя. Будни ли са учителите на детска градина Слънце? Заради тях съм избрала точно конкурса на детска градина Слънце, защото са будни и аз мисля, че с тях можем да направим много интересни събития. С какъв екип работите? Колко деца са обучавани в градината и предлагате ли тук и допълнителни занимания? Екипът наистина е един от големите екипи на детска градина. 16 учителя и един учител по музика, като имаме и допълнителни форми срещу заплащане. Това са народните танци, карате от тази година нова форма, сръчковците им казвам аз, за да режат, творят, лепят, английски, разбира се. Това са, макар че детската градина има 2 сгради, нямаме физкултурен салон, но пък двора и близостта до Шуменско плато, до това, че можем да излезем сред природата, да играем, да се забавляваме, да научим за правилата за опазване на природата и още много други такива, дават възможност да развием именно тези способности, които са заложени от децата. Има ли интерес към тия допълнителни занимания? Участват ли децата с желание, с настървение в танцевата трупа, пък и в тия форми, с ръчковци? Да, смея да кажа, че има голям интерес и народни танци госпожа Колева много добре ги увлича и много бързо възприемат тези български ритми, разбира се, в най-началната си форма, стъпчиците, хорцето, да се завъртят по двойки като ръченичка. Така че голям интерес и децата посещават с удоволствие.
допълнителните форми. Карате сега е нова форма, макар че пространството не е малко, но сме набелязали едни игри навън, които да бъдат по-скоро към моралните ценности на децата, не толкова колкото да се предпазват или да се бият, а да формират от тях мъжественост, да бъдат закалени сред природата. Това дисциплинираност, овладяване на характера. Аз виждам във вашата фейсбук страница, че правите много интересни неща с желание, с голяма любов и все пак една инициатива много ме впечатли. Това е наскоро проведен урок за човешките ценности, мисля с група Щурче, ако не греша. За кои най-важни неща разказаха вашите колеги в този урок? Този урок учителите използваха и един продукт на мултимедийната система, в която презентираха точно човешките ценности през погледа и на децата. Те ги предразположиха за това, че трябва да бъдат добри, да уважават своите приятели, да умеят да се извинят, когато са преценили, че са сгрешили. Въобще думичките благодаря, моля, извинявай, да бъдат ежедневно използвани от тях, а в същото време и госпожиците и господата в кавички, нали, малките тепърва пораснали, да бъдат кавалери на своите приятелчета, момчетата да демонстрират кавалерство, приятелство, така както и в къщи, може би, родителите от семейството го проявяват. Децата забавляваха ли се? Родителите оцениха ли това, че в такава ранна възраст вие всъщност им говорите за най-важните неща в живота? Разбира се, децата по такъв един естествен и принуден начин го показаха, дори с отстъпване на столчето или с излизане за подреждане за танц или пък за забавните игри. А накрая наистина ме впечатли това, че много родители бяха, особено майките, бяха така просълзени, а пък татковците в едно страхотно настроение, нали, с усмивка за това, което са видяли и чули. И след това даже имаше и коментари по фейса, че наистина са били много развълнувани, защото там и в началото имаше и изкуството, дует с цигулка, изпълнение на живо от децата, нали, съответно по-големите от тях. Въобще различните форми на изкуство, вплетени в съвременните ИКТ технологии, нали, и интерактивните методи по нетрадиционен начин дават едно богатство на един празник заедно пред родителите и с тях. Да. Вие унаследихте един чудесен конкурс, на който инициатор е Детска градина Слънце, да съхраним традициите. Кое поред издание ще се проведе сега? В кои дни ще се проведе? Това е 6-то поред издание. Аз искам да благодаря на създателя на този конкурс. Това е екипът на Детска градина Слънце и директорът на детската градина в лицето на госпожа Величка Радева. Приветствам това, че те са избрали точно българският фолклор, защото наистина традициите заслужават да бъдат предадени точно на децата от най-малка възраст. Виждам, че все повече и учениците се увличат по това, нали, да участват и в и такива сценки, и в танците, и много от групите в Шумен под надзора на хореографите и тренировки и обучение се увеличават. Така че 6-ти фолклорен конкурс да съхраним традициите е пред прага в навечерието си. Той е посветен също така и на 130 години предучилищно образование в Шумен. Тази година амбицията на екипа на Детска градина Слънце е да разшири конкурсната програма в такъв смисъл, че досега в регламента съществуваха 3 категории, а сега прибавяме една нова, ще ги изброя: фолклорно-етнографският обичай за жанра за обичай и празник, българските народни танци и изобразително-приложното изкуство, които съществуваха досега.
Сега решихме да дадем зелен светофар и, ако мога така да се изразя, и на народното пеене, защото точно талантът и в детската възраст с народните песни трябва да се даде възможност на децата за сценична изява и те колкото повече излизат на сцена, толкова по-уверени и удовлетворени от своята изява се чувстват. В народното пеене е новият момент в 4-те категории. И още нещо, че тази година фестивалът, конкурсът, по-точно фолклорния конкурс, се разширява. И се оказа, че май един ден ще ни стигне, но в регламента, нали, да бъде до обяд. Няма да се поберем точно в това време, защото има много записани участници. Разширяваме от един регионален, бих казала, конкурс. Той се превръща в национален, защото ще имаме много, не много, но ще имаме гости, приятели от страната. Извън пределите на Шумен. Народното пеене, там си му е мястото в този конкурс. След като е да съхраним традициите, има народен танц, има изобразително, има обичай, много ясно, че народното пеене съвсем ясно се вписва и много хубаво. И съм сигурна, че ще има така голяма доза свежест в конкурса с тази категория. Кой ще журира в този конкурс? Журито, да споменавам ли вече, конкурсът е пред своя праг, така че... Може да запазите тайна, ако искате да не... Само мога да бъде тайна все пак, за да изненадаме нашите приятели, но искам да кажа, че ще има фолклорист, ще има специалист в областта на музикалното изкуство. Това са колегите професори, доценти от Шуменския университет. Ще има нашите хореографи, известни от Шумен, така че наистина е едно достойно жури, но Журито е от професионалисти, така че участниците да се стягат, имат още време да се доподготвят. А колко участници са заявили участие? Казахте, че са вече участници извън пределите на града? Да, детските градини са 26 на брой и участват в всички категории. Има градини, които са си подали заявка и в 4-те категории, някои в 3. Ще имаме за обичай 6 представени обичая. Танците са много и разнообразни. Интересно е, че тази година и всички, смея да кажа, хореографи, които работят в школите към детските градини, също са заявили своето участие, така че и учителите по музика и хореографите ще има какво да покажат със своите деца на сцената. Датите на конкурса? Датата е 18 април, това е следващата седмица, като гостите, искам да подчертая, ще бъдат от Сливен, Ямбол, Нова Загора, Варна, нашите приятели, които ще дойдат и с учителите и са приготвили специална изненада за нашата публика, така че ще бъде интересно. Да поканим и тези, които не участват, да гледат, защото ще си бъде един своеобразен празник за града, за малки и за големи. Посланието е да съхраним традициите. Вие казахте, че има и новости. Какво още искате да надградите, да покажете с този конкурс на шуменци, пък и не само на тях? Това, че наистина Шумен е едно средище на културата и точно традициите да предадем на нашите деца, за да се запазят в времето. Това цели целият екип на детска градина Слънце. Аз съм сигурна, че ще успеете, защото мисията ви е много красива и има и на какво да се позовавате, имате и много иновативни идеи. Какви амбиции има директора Мима Желева и какви мечти има човека Мима Желева? Директора Мима Желева, разбира се, екипа, с който работя, да бъде екип на
необходимото високо ниво и да даваме максимума от себе си, за да може родителите, идвайки в детската градина сутрин, оставяйки своите най-ценни същества, бих казала, да бъдат спокойни, че ги поверяват в един екип от професионалисти, от можещи хора, непрекъснато доказващи се, грижовни, обгрижващи своите деца. А пък чисто човешки, аз също си имам едно внуче, живо и здраво, и цялата ми фамилия, да бъдем живи и здрави най-вече и да се радваме на това, което природата и родината ни, България, ни е дала като дадености. Пожелавам ви го от сърце. А как си представяте детска градина Слънце, примерно след 5 години? След 5 години детска градина Слънце отдалече да се чува детският смях, детският глас, обновена. Тя е на много добро място, има връзки с всички институции, театър, библиотека, музей, читалища, така че да бъдем всички заедно и наистина детския смях да е пълна детската градина с много дечица. Благодаря ви за този разговор и аз ви пожелавам много слънчеви дни за напред, тук в този дом. За вниманието. А сега ще имате възможност да видите втората част от разговора ни с Георги Лунгов по повод представянето на неговата книга "По спомени на дядо му". Мога да кажа, че Драгоево към момента има много силен обществен живот. И читалищен, и социално-икономически, и обществен. Дано да бъда лош пророк, но мисля, че това нещо ще се сбъдне за Драгоево. В смисъл, че там вече останаха много хора. Времето и там самото село ще се мести в това понятие откреснението село с затихващи функции. Пак казвам, дано да съм лош пророк. Аз когато го казвам това нещо за себе си, изпитвам някаква тревога, някакво не е хубаво чувство, но там отиват нещата. Но там има предпоставки за поддържане на по-активен обществен живот. Има винарска изба. Има асфалтова база, мисля, че и това. И кариерата. Хората имат някакъв поминък. Да. И това е много добре обмислено от по-рано, които са управлявали Драгоево, да има такива моменти. Читалищната дейност как се развива? Можем ли да направим база за сравнение преди и сега? Като естествено тогава читалищата с 70-те години процъфтяваха, разбира се, но има и такива, които и днес са живи. Ами аз водя началото си в читалищната дейност от 1962 година. Откак съм се завърнала в педагогическото училище в тогава Толбухин, сега Добрич. От тогава и пръв ме посрещна в читалището Георги Лунгов, старши. Сега, ако може 2-3 думи така за Лунгов, за него. Разбира се, той е и повода днес да се съберем тук. Така гледам снимката му в книгата и тук като актьор и просто се чуди откъде да започна. Ама това беше една личност, който навсякъде се раздаваш. Навсякъде. С него сме се говорили, сме се казвали, той ми думаше: Христова, само в горското не сме работили. Навсякъде. Той беше поел радиовъзела. В АПК-то организатор на трудовата дейност. Ако щете, в здравната служба с Сандожината уреждаше ни мероприятия, културно-масови мероприятия. Пък за фолклора да не ви говоря. Аз с него съм споделяла каквото ми трябваше и казвам ми пак, то голяма личност беше. И имаше един усет, той, сега го усещам го малко и в неговия внук, в Георги Гошко младши. Лунгов имаше усет към поезия. Ама той такива мисли, такива изказвания правиш поетични,
просто сме се очудвали. И много издирваше от старите хора. Сега в Драгоево, ако дойдете, надали ще се намери някой да каже това, което той ми е оставил. Песни автентични, от 10 възрастни жени е ходил в село и той е издирил песни по действителни случки за Драгоево. Да, вие така разказвате и в книгата. Да, това, което е станало и описано от хората. Ами много може да се говори. Той беше един от най-дългогодишните и трудности имаше, както каза и внук му. Не, че не е имал трудности, но аз съм една от тези, които сме били зад гърба му. И беше не само организатор на театралните постановки, но той беше и изпълнител. Започнал е с деца, има снимки. Деца. Сега тези, с които той е работил на сцената, сега имат внуци и правнуци. Така че голяма личност. Изключителна личност за Драгоево. Да разтълкуваме фразата "всеки в своя си свят, всички в техния си свят". Всъщност, света на тези хора различава ли се от днешния свят? Те опонират ли на този свят? По мои впечатления, тъй като аз доста активно следя литературния живот в България. В момента в България има много силни класици. Да. Това са Недялко Славов, който издаде една феноменална книга "Камбаната". За последните 3 десетилетия от новия преход на България такъв феномен литература няма. Има доста, как да кажа, ако трябва да кажа за дядо ми, той имал един много богат свят, който го е раздавал на хората. Но не всеки обикновен човек може да притежава от света на творците. То затова е дадено на творците да дадат нещо повече. Да дадат едва ли не божественото на обикновените хора, за да водят и те по-пълноценен живот. Примерно така да го кажа. Може би в този контекст да се обоснова мислите, както той ги казва. Това е една много философска фраза, много дълбока. За мен е... Тя изобщо цялата първа част е изцяло философска и за това как да послушаме реката. Той също е доста поетичен в тези... Той също има свой свят, също е... За мен, какво да кажа? Аз 5 стихосбирки, 160 стихотворения са побрани там. Скоро правих юбилей 50 години, откакто пиша, и 70 години житейски път, точно в тая зала. И те ме питаха тогава, ми зададоха въпрос: колко любовни стихотворения имате? И викам, сега, когато се подготвих, 50, т.е. 80 любовни стихотворения имам в моите. Аз мога да се определя жаден за любов. Така ме определи Христо Маджаров, писател от Варна, поета на любовта. Оставяте чрез книгата си спомен за отминалото време на жителите от Драгоево. Какви са очакванията ви? Да помнят и да знаят ли? Те с това трябва да почнат. Да помнят и да знаят. Аз винаги съм си харесвал селото. И от детството, и сега вече в зрялата възраст, и ще продължа за напред да го обичам и така. В момента подготвям един филм за Драгоево, една легенда, която е разказана от дядо ми. Ще има доста професионално, ще бъде направен филма. Аз като цяло искам това, което е останало като историческа памет, да бъде предадено на следващите поколения. Само тук, тъй като, пак ви казах и в началото на разговора, Маринка Христова е една от... Тя в момента е живата история на Драгоево. И фолклорна, и обществена, и така нататък. Взех нейните записки, когато тя ми ги даде, бяха ръкописно написани. Аз съм имал доста редакторска работа върху свои, върху чужди работи. Знам, когато човек започне да редактира, как
текста придобива друга форма. Да. Когато Маринка Христова ми даде нейния текст, беше много автентично написан. И самия ръкопис, и самия почерк, аз много малко от нея оставих, нещо промени в нейния текст. Дълбоко останах впечатлен, но и много тревожно тя завършва. Казвам го в добрия смисъл, защото, нали, пак ви казвам, тази памет тя трябва да бъде съхранена. Може би това е и края на нейните записки. Ето какво казва тя. Групата значително намаля по брой. Едва се поддържа с 7-8 жени. Това става въпрос за нейната автентична фолклорна група, на която тя няма нито един от основателите и всички са в отвъдното. Това са много силни думи. Аз в момента не ги цитирам правилно, с правилната емоция, да бъде тя възприета от публиката, но виждаме нещо, което е започнало и то не води до нищо добро. В смисъл, че общественият живот като цяло, не само в Драгоево, по другите обществени места завършва. Не знам след Маринка Христова и такива хора като ние, кой ще продължи нейното дело. Защото автентичността на нещо, и по-специално фолклор, започва от душевността. Така душевност в момента има Маринка Христова. Пожелавам ви успех до вечера на представянето на книгата и да си пожелаем да има кой да съхранява автентичния фолклор в такива будни селища, каквото е Драгоево. Това беше всичко за днес. Хубав и спокоен ден от мен и останете с предаванията на телевизия Шумен.